В началото е шумът на реката, която все още не съм видял, но вече долавям плисъка и край бреговете. И ударите от кирката на мъжа. И стъпките на жената. И он е странен мек звук на глината, месен от двамата. Ето, и аз съм тук, макар още не видим. Замесен съм навярно от тази кал, от която в югла правят тухлите. Безплатен божи материал, пръст и вода, колкото поеме. Манол и Бина, бъдещите ми родители. Вече цяло лято редят кирпичите за къщата, в която един ден ще живея. Не, това не е нашата къща. И не е като мен, още я няма. Тази е на Тодор Американеца. Бил богат човек, но се забъркал нещо през ония размирни времена след войните и избягал за Америка. От години нямало ни вест, ни кост от него и вече го смятали за умрял. А кметския на югла почнал да дава стаи на нуждаещи се от покрив. Майче е време да се появя най-после и аз. Ето ме. Маноле! Маноле! Честито, Маноле! Какво става? Уловихме момчето. Как си? Как сте? Добре са. Добре са. Да ги оставим да си дремнат. Хайде. 55-то за тази година. Ако така върви, до година югла е кметство. Колко са нужни? От 1000 нагоре население. Сега сме към 900 и нещо. Какво е добила Бинка? Момче, 30 момчета, войниците на Негово Величество от 35 набор. Къде живее Гено Петров Генов? Кой? Свинар бил тук. Кабака. Кабака? По тая улица тръгвате надолу. Все е надолу покрай реката. Гено Петров Генов! Гено Петров Генов! Кабаков! Същия! Ела насам, че имам страх от кучета! Чува, Мушко! Вие кой бяхте? Нека влезем вътре, само че изолира и песа. Не бой се, мъсти е, от страх лай, от страх. Абе... Стойте до мене.
Мушко, добро момче, няма. Ай. Мушко. Приятно ми е. Дракалев Коста. Инспектор-аквизатор съм. По застраховките. Вечеряш, както виждам. Пръшки с пръс. Дай една вилица, не. А за теб? Нямам друга. Аз мога и... Едно винце ще пинеш ли? Лоза ли имаш? Нямам лоза, аз... Нямам нищо. Аз съм лумпен. Я виж ти. Купешки приказки знаеш. Откъде си се назовал така? От Южна Америка ли? Кой ти каза? Българов ли? Само, че ни с Тодор Американеца стигнахме до Буенос Айрес, а пък Българов го върнаха на гара Ниш. Повлече се по една циганка и братята им фърляха един хубав бой. Айде ресто, по етапния ред обратно. Още една чашка. Не благодаря, аз съм на служба. Няма кой да види. Ако си дошъл да ме застраховаш, няма да те огрей. Що не идиш при бачваря? Чух, че днес му се е родил син. Да вземеш да го застраховаш. Той още не е кръстен. За друго съм дошъл аз, Гено Петров, Генов-Кабаков. 1920 година полагаш основите на младежко комунистическо дружество. 23 август отпътуваш за Южна Америка. Аргентина. Събрание членски внос за дружеството злоупотребяваш за параходен билет. Карамба! Отдек знаеш тия работи? Кой ти го каза неговото мами? Не аз. Партията всичко знае. Тихо! Чуйте всички! Бачваря черпи родимо си син! Дай Боже всеки му! Кой каквото си заръча за здраве, както си му реда. Колко? Сетне, има време, ще платиш, знаем се, няма да ме завлечеш, И твоята почерпка се задава. Скоро ставаме кметство. Тъй. Бог да поживи детето ти, майсторе. Да наследи занаята ти, да те настигне и да те задмине. И да прави по-големи бъчи от баща си. На здраве! Честито! На здраве! Разбира се, раждането ми едва ли е било кой знае какво събитие за Юго. Имало е далеч по-интересни и по-шумни случки. Като, например, годежът на даскал Сава с госпожица Здравка, новата учителка. Честито, Сава. Честито и на бъдещата булка. Да живей и се множи недовия род. Амин, чулте Господ. Разбира се, аз съм трогнат от честа да кумувам, за което благодаря. Но възниква една гатанка. Кажи, Игнате, няма такава гатанка, която може да се опре на Петър Недев. Тихо да чуем. Така, задача с едно неизвестно. Ерген съм, както знаете. Пита се, коя ще е кумата? Погледни, господин Яголов, колко комички стоят пред теб. Хващаш една за ухото и
Балдъската е Огън Игнате. И е от нашата партия. Земеделската идея е в кръвта й. Свършил е земеделското училище. Ти къде ходиш? Цял ден те няма. Бях за роклята, тате. Майстора ме забави. Како ела да я видим? Дай да я видим. Много е хубаво. Браво! Мамо, тя за булката ли е? Кога я обличаш? Покажи ми, моля те. Мика, иди да си играеш. Дантелата е прекрасна. Сповядайте. Благодаря. Имам опит. Като малка все аз носех огънче за лулата на дядо. Личи си. Така ли? Така по уверените движения. Не ви е страх от огъня. Искате ли да опитате? С удоволствие, но нали трябва да съм примерна булка? Защо? Няма нищо лошо в това днешните моми да са по-отворени. Не всеки споделя това мнение. Израснала съм в модерно семейство. Дядо ми беше търговец на вино. Така ли? В коя България? Фердинанд, ако сте ходили в този град. Ходил съм, разбира се. Как е в Юго? Свикнахте ли вече? Тук съм от няколко месеца само и още не мога, как да кажа, да се отпусна до край. Много ни е хубава булката, нали, господин Яголов? Ще направим сватба за чудо и приказ. Ще ми бъде като по-малка сестричка. Цял живот съм викала на по-големите Како. Искам и на мен някой да каже как. Како? Управители му казват днес. Така да имат общ поглед върху всичко. То добре, но дали ще се справя? Ще се справиш. Ами, Ричо. Ще се намери работа и за него. Поговорете си двамата вкъщи, помислете. Пипна ли Плутон? Мека като Атлас, така му викат. Атлас е друго, бе, той е по география. Друго било, разбира се, тебе. Ама къде отиде това дете, бе? Костадинчо! Костадинчо! С първи път завиждам на брат ми. Защо? Такава хубава жена. Не е добре да я обличате преди сватбата. Носи нещастие. Няма страшно. Не ми е за първи път. Викам да направим сватбата по Петковден. Бе, хубаво. Що? Може и до година. Как тъй до година? Нали се сгодихме? Здравка ще се пренесе вкъщи. Все едно сме женени. Ти чуваш ли се? Как тъй все едно? Ще спите заедно, без венчавка. Не, грехота, грехота. Не бъдете старомодни. Ти, тате, си либерал в политиката, а в къщи българи от старо време. Стига! Даскалски приказки. Ами, даскалски са. Крие нещо. Здравче, къде си? Тук съм, слънце. Тия работи, тате, се проверяват предварително. Сега вече е късно, тя ма годеница. Хубава годеница. С цигара. И брат ти напира час по-скоро да я вкара в кревата.
Какво знаем за това момиче? Нищо не знаем. А вече ушихме сватбената рокля. Че и кум калесахме. Ти нареди така. Наредил съм аз. Срамота! Къде е този град Фердинанд? Какъв народ живее там? С какви хора се обвързваме? О, Боже, Божки, Боже, Божки. Другия месец съм на лом. Нали пристига шебната машина? Дет се вика, Фердинанд е наблизо. Мога да отскоча и до там. Ами да, иди, мама, иди. Те хората котка не вземат без да я проверят, пък ни... Не, това не е Фердинанд. Това е околийския град, отстоящ на 12 км от Югла. А това е мъжката гимназия Цар Борис III. Гимназистите от село идваха да учат тук. Übersetze. Übersetze, Иван. Останалите Achtung. Bitte, Bulgurov. А вие, Бондов, ще напишете 100 пъти в тетрадката Лангзам. За наказание. Перштензи. Бела, Какво има пак, Чолаков? все още очаквам решението ти. Гледайте си занятието, Чолаков. Давай, булгурчина, останаха. 98. 99. Бавно, лангзам, иначе късам листа и почваш от начало. 100. Guten Abend, meine Schule. Дойдох да видя написали си наказанието, Иван. Булгуров, вие сте свободен. Нека остана госпожица Слатинска. Къде е в този студ? Изчезвай. Защо, бе, Ваня, не искам. Иди на кино, нали ти дадох пари? Ученически час почва, ще ме спипат. Изчезвай. Как може да живееш с такъв пейзан? Защо, добро момче? Пада си малко шушумига, ама... А ти? Какво? Написа ли си наказанието? Абсолютно. Само, че трябва да измислиш нещо друго. На българчето му се развинти ръката. От какво? Писането. Много си хитър. Колко си хубав, Иван.
тези очи. Приличаш на Сережен Есенин. Кого? Един руснак, поет. Тази връзка лека и нетрайна. Не зови съдба за теб и мен. Както срещата ни бе. Случайна. Тъй ще си и да. Някой ден. Съобщава се на всички селяни. Първо, кооперация Надежда изкупува кожи, овчи, кози и други. Краен срок 17-ти того. Второ, Здрасти, Вамбой. За мене ли? Телеграма от мъжката гимназия. Директорът. Че за какво ще ме вика директора? Може дочко нещо. Какво дочко? Най-много да е свършил парите. Не знам. И върджията викат. Стигнахме! Хайде да какво се влачиш? Добре дошли. Лесно ли намерихте пътя? Лесно. Аз само малко се обърках. Къде остана Югла? Оттатък. Натоварете. Нищо не се вижда. Тежичко е. Да не претоварим животното. Как се казва? Чемберлейн. От такова маниче съм го отгледал. Добре дошли. Добре, заварим. Дай. Боже, колко е тихо само. Сякаш сме в манастир. Надявам се да бъдете една щастлива послушница. Не знам дали ще свикна, господин Ягов. Викай ми Игнате. Познаваме се вече, за да бъдем официални. Знаеш ли, много се радвам, че дойде. Това ще бъде вашата стая. А оттатък кой спи? Аз. Само една стена ще ни дели. Ага. Моят Ричо хърка юнашката. Няма ли да те буди? Няма да му се дам.
Там ли държиш скъпоценностите на имението? Позна? Какво е това? Вземи. Жасмин. Хризантема. Имам цяла дозина. Хайде, хвани се себе. Топли закуски. Половината от А клас. Абсолютно не бях готов. После влизам в Б клас, целият клас не знаят за какво става въпрос. Ние малко, понеже влакал късне. Това са бащите на малото ученика, дето. Повиках ви, господа, поради един крайно неприятен инцидент. Вашите синове лепнаха грозно петно върху името на нашата гимназия. Учителският съвет настоява да бъдат изключени. Кражба или сбиване? Скалица да я опънете като свинска кожа на довар. Чичо Пеньо! Няма чичо, няма Пеньо. Навличайте парцалките и се приготвяйте. Ще не участва. Убиваш! Напас тебе. Спокойно, Янабре. Спокойно, по-крутко. Коя беше тази дъскалица? Тя, дето по-немски предава, тате. Белослатинска. Бела Слатинска. Тя ме обича. Отдавна. Дала ми е снимка. Може ли да я видя? Друг път идвала ли е тука? Идвала. Все при Иван. И ти къде си през това време? Е, тука. Отвънка. Наблюдаващ? Да. Жив да те оплаче тебе, човек си. Стига си цеврил. Станалото станало. Какво чак толкова? Главата ми не го побира науре. Ученик да върти любов с дъскалицата си. На Слатинска я слаб ангела. От родителските срещи я знае. Още що ме мернах и ми стана ясно. Такава е породата. Не те чух. Какво говориш, бе? Нищо, после ще му кажеш. За какво те привиках? Да не е болен Ваню. Какво е станало? Що мълчиш? Изгубил си гласа си. Боже, ми сега кой ще вика вар, вар? Няма кой да те чуе. Опитай пак.
Вдигай ръката. Тате, пари. Пари, ще търпиш. Аз тебе как те търпя? Стига, де, Пеньо. Ей, какъв охранен гръбнал коскоджемите мъж. Пък го е страх от жени. Жената не е мечка да те изеде. Говори ли са така, бе, Пеньо? Дете е още. Дете, са квартиранта му блъска да скалиците, та цигли падат, той подсмърча зад прозореца. Ане, добър час. Помага Бог, майсторе. Добър ден. Приемай подкрепление. Добре дошъл. Искаш ли да станеш бачвар, дочко? Иска, как да не иска. Аз исках повече да стана бозаджия, при бати Трифон, ама та... Бозаджия. Бозаджийството е Ориент Експрес. Света вече минава на други питиета. Важен е мерака. И аз така му казвам. Мерака е важен. Ами, хубаво да вземем една престилка и да почва. Да почва. Никой не се е родил научен. От теб зависи, татко, един ден да окачиш у дома такова майсторско. Ама и фотографът добре ве е штракнал. Ти щукай клещите, бинето с хурката. Демек, труда подслажда живота. Рисунка е. Как рисунка? Аз го взех за фотография. Не, така с боички, изкуствено. Ама така да си приличите. Изкуството, Маноле, ще се окаже по-истинско от живота. Възнамерявах да насоча дочко нататък, ама не всякога става така, както го възнамеряваш. Животът е паланца и друг път съм го казал. От тук прибавиш, оттам и паланцата идва в покой, в равновесие. Ма как му отива? Красавец ми е той. Всичко му прилича. Не се бой, тате. Искам да те прегърна. Иване? Колко пъти съм ти казвал да не влизаш без да чукаш. Казвай. На баща ти още не му е дошъл гласа. И какво от това? Как какво? Върта не чака. Трябва да го отмениш, Иване. Върджия, мале, аз няма да стана. Избити си го от картуните! След колко време почва да действа? Зависи колко трова ще пуснем. Кълцайте, докато се запей. Оле, майко! Пак ли ти, Булгуров? Не дай го лапа! Що отровиш? Дай видя. Нарочно го удари, нали? Да не кълцаш камъка. Не бе, Ваню, без да искам. Добре, иди го напикай. Иди го напикай. В Югла се бяха появили нови хора. Семейство Еврофееви, собственици на валцовата мелница.
красива жена и двамата вече бяха виждали. Но сега дъхът им спря от друго. Върна ли се? Преди малко. Докара ли машината? Абе, докарах я. Фердинанд голям град. 6000 души. Но наша Здравка известна там, развявала байрак. Въстаничка. Те през 23-та година правиха въстания там. Абе, тате. Парясница. Взела се с един даскал по телесно още в гимназията. След това го оставила. И сега митрополията не ще да й даде волю. Край. Изгоря, брат. И сега какво? Случило ли се нещо? Савата къде е? Излезе с децата, с природата. Защо? Стария ви гони. Как така? Научил от някъде са първият ти мъж. Откъде? България е малка държава, всичко се знае. Предчувствах го. От няколко нощи един и същи сън. Пътувам с жена, а сняг няма. Остави съня. Трябва някъде да се настаните. Тук има една къща, аз мога да говоря с кмета. Не е кой знае какво, но все пак е нещо. Не се бой. Ще видиш, всичко ще се оправи. Мушко, няма моето момче. Няма, Мушко, няма моето момче, няма. Виждате, не се бой. Песът трябва да бъде ликвидиран. Камък на врата и реката е наблизо. Ясно? Кой живее в тази къща? Братовата вдовица Лунга Кабакова. Кредовишките къщи нощем се въртят подозрителни елементи. Въртят се те, ама аз съм насреща. Запазен периметър, значи. Няма такива работи. Не, няма такива неща. Кабак. Кабак. Няма такива работи. Айде, брат. Този път нямам нищо за пиене, камарат Коста. Остави. Миналия път, какво беше това вино, на следващия ден ме цепеше... Закъсняла ферментация. Вместо в бъчвата, процесът продължава в главата. Какви са отношенията с местната дружба? Нямаме се много. Дружбащите са дребна буржуазия. Това е остаряла постановка. Коминтерна нарежда исторически завой по този въпрос. Я да видиш аз кой имам. Той ми е от Буенос Айрес. Той знаеш ли го кой е? Лео Троцки. Ренегат Коминтерна го изключи. Вземи. Като за начало.
Аз ще идвам тук от време на време да движа моите застрахователни дела и ще предвижваме и партийните. Разписка, ще искаш ли? Никакви писмени следи. Санта-Фе играеш ли? Давай. Айде, цепи. Бине, водете кумши. Добре дошли. Добър вечер. Добър вечер. Бине. Разполагайте се и горе главата. Половината югла е минала от тука. Що деца се не роди? Дал Бог. Празна е. Еле, слънце ще умрем аз тук. Я вие по-добре се оправите, аз ще отида да потърся дърва. Слез долу при Манол бачварницата. Там има трески и талаш. Добре. Ами, елате от татъка да се постоплите. Ти иди. Иди. Какво ни сполетя, Господи? Няма нищо, не се тревожи. Свекърът... Аз го мислех... Той излезе. Не случва се. Дето вика моя Манол, на всеки му се къса по някой обръч. Така се радвам, че сте тука. Ще видиш, всичко ще се нареди. Те сега може да говорят, че си напусница, ама после... Каква напусница? Аз го напуснах. Моя непрокопсаник. Как се живее с пияница? Ран. Събудил се. Чакай. Савът. Той ще го приспи. Мушко! Мушко! Добър ден! Цигари, кибрид и пакет бисквити. Дум си весел, даскале. Да не би Петър Недев да ви е помилвал. Не бе, купих кларнет. Само духач ми трябва. Намира ли още един човек за кларнетист, музиката на югла е комплектована. Калак, що не питаш ти? Не ми е до весела. Що тъй, какво се е случило? Кучето ми се изгуби. Мушко. И как те? Изчезна безследно. С безотговорни елементи са му видели сметката. Ето ти поръчката и едно шоколадче от заведението. Зареси го на булката. Аз нея много я одобрявам. Благодаря, жив и здрав да си. Плаща. Паричил са от някъде. Започна да си плаща сметките. Да не би да си продал мушко на кождерите. Не ми говори за мушко. Че ми се реве отвътре. Сега пък какво? Мушко се изгуби. Затова ли идваш ни в той, ни в оной време? Баща ти умря, не рева, брат ти умря, не рева, сега ревеш за... Мушко. Мъка ме е, Лунго. Мъка. Боне,
Върви да си лягаш. Как може нито един член да не запишеш още? Как? Записал съм. Ео. Лунга Кабакова. Говориш още двама-трима, ама дърпат са. Мисленото им изостанало. Ще говориш с повече. Хората трябва да знаят, че сме тук, че ни има. Та да не послушва. Няма опасност. Ние ли виждаш, че е класово поробена от ония егър? Аз тъй преценявам хората. По класата им, после останалото. Подходът ти е правилен. Обаче има по-заплетени случаи. Его, например, сега бачвара, дето искаме да го застраховаме. От една страна, труди се, нали? Минава за работническа класа. От друга, собственик. Като какъв да го текстувам? Партията винаги ще воюва с собственика. Той поражда капитализъм. Нищо друго. Ей, тук ми се бъркат работите и това ме бави. Трябва да се сближиш с бачваря. Внедри там свой човек и скоро ще имаш положителни резултати. Как ти, Ренге? Плащай ме? Плащаме. Айде. Айде на водата! Насам, народе! Айде, не остана! И сладка, и резлива! Тука! Айде на бозата! Насам, народе! Кабак, направи се в тетове за двамата на половин цена. Съм махаш, бе. Каква боза в този суд се излага? Кабак, ти много се почетви, май, Няма това. Много хубаво име сте му избрали. Рангел. На кръстника Рангел. Фелисовата му викат. Ама вие сигурно го познавате. Много добър човек. Рангел Манулов, значи. Хинов. Хинов. Така. Да знаете, ще ме споменавате с добро. Нека расне малкия Рангел, голям мъж да стане, държавна служба да служи, чиновник да стане, с къща в града. Дай Боже. Наскоро се продаде една къща до градското казино, френски прозорец, етаж и половина. Колко мислите излезе? Колко? Колкото за страховката да те правим сега? 20 000. Точно така. След 20 годинки трак, Феникс плаща. 20 годинки, 20 000 арки. Абе, Дракалиев, твоя глас чува. Какво да изключите, а? Видите, даскали. Говорим се тук за бъдеще време. Позволете ми да дигна чаша за всички новородени в Югла, застраховани и още не. На здраве. Здраве. На здраве. На здраве. Искалице. Здраве. Здраве.
Тая югла. Аз за нея от Буенос Айрес 2 пъти океана минах. Сигурно знаете, но аз като инспектор-аквизатор съм проявявал интерес. Вашата югла има много дълбоки корени. Как са викали прабългарите на своите къщи? Югли. Не така да скалици? Не бяха ли юрти? Югли, юрти сега няма значение. Важното, че югла означава къща. Все едно цялото село е една голяма къща. То оттам да си дойдем на думата, значи. Срещу една минимална, мизерна месечна вноска от 100 лева, ние осигуряваме цяла една къща на бачварския син. Дай Боже. Бине, чай сега ще го кръта, бе. Мене наш как ме слуша. Чакай. Двадесет години по-късно, в 1955, аз вече бях студент. Застраховката излезе. Само че с нея не успях да си купя мечтаната къща в града. Парите стигнаха само за плат за един лоден. За ушиването баща ми прати някой лев допълнително. Всяка нощ все един и същи сън сънувам. Всяка нощ сън наяве пак будувам сам. Самичък сам, ни на радост, ни на мъка се пресичат и угасят бавно. Този сън, кратък миг от моя